Ок, ще продължаваме. Нещо, което пропуснах да кажа, хваляте си сайнчър, както ви показах, сайнчър е зададен на файл и трябва да поведе файлите по някакъв начин. За първ път, когато направите програма използвате за верифициране на сайнчър, използвате GPG обикновено, освен ако сайнчър не е MP5 сума. Когато е MP5 сума, реално няма много смисъл от цялата работа, ще ви обясня защо. Вие си слагате този файл от тук, слагате го на вашия компютър. Идеята е да проверите дали този файл не е бил променен в пътя. След това отидете от същия по сайт и слагате MD5 сумата на този файл, което е просто един стринг. И този може да ви промени архива по пътя, най-вероятно може да ви промени MD5 сумата. Затова MD5 сумата е малко безмислена, с изключение на моментите. MD5 сумата едно време беше много задължителна, което е просто причина, че на Dialog, като сваляш, странно, но факт може част от файла ти по пътя да изчезне. Те си мисли, че имаш целия файл, ама не баш. MD5 сумата е окей, за да верифицирате, че този архив е цял. Не за да верифицирате, че този архив наистина е дошъл от този сървър. Затова в повечето случаи се използват SHA-суми с подписи. Тези подписи, криптографски подписи, които аз ако крейтвам този архив, подписвам този, взимам този архив, прямо SHA-сумата, което е един хеш. И този хеш го подписвам с моя личен ключ. След това моя публичен ключ, както беше с SSH-а, го качвам на един публичен key сървър, където други хора може да верифицират, че това съм аз. Как са го верифицирали? Обикновено физически сме се видяли с тия хора и те са казали, да, аз повярвам на този човек, да, този ключ е на този човек. И поради този тръст, аз мога да изтегля публичния ключ, т.е. някой може да изтегли моят публичен ключ от key сървъра и да верифицира, че файла с сумата на този архив е реално направен с моя ключ. Когато верифицира това нещо, всичко е 6. И нека да разгледаме на командата. Това е изключително просто. GPG-verify, слагате подписа и така. И това тук е SHA-сумата, подписаната SHA-сума. След това архива, който искате да верифицирате. Първото нещо веднага, което се вижда е, че ние се вързваме към някакъв key server, в случая pool SKS key server с нея. Вързваме се към pool и виждаме, че ключа, с който е подписано това нещо, е на Internet Systems Consortium, ISC. Ние от тях сме си дърпали просто Binder, да, нормално е да е техния ключ. Хубаво е, че е техния ключ. Ако тук пише нещо друго, не е много хубаво. Digest алгоритъм MD5 deprecated, т.е. някъде в това нещо има MD5, което е deprecated в принцип. След това тук виждаме някаква информация, че някакви хора са подписани този ключ. Тук аз лично предпочитам някакви графични key viewer, защото на конзолата не е чак толкова трябва интерфейса, но в общи линии може да видите този ключ, колко човека му трябва. Да прецените вие дали искате да му вярвате на този ключ. Защото аз мога да се срещу, който да си направя ключ, в него да пише, че аз съм интернет систем консорциум, ама колко от вас биха ми повярвали, нали? Да, мога да убедя малко повече хора, защото забележи, че той не е подписал чак толкова много хора. 26 човека се казва, че това е валиден ключ. Аз мога да намеря 50 човека в ЕНЕ, които да ми подпишат ключа и да кажа, че аз съм интернет систем консорциум. Така че бройката хора не винаги е правилното нещо. Качеството на тия хора е важно. Дали вие ни дявате? Идеята тук е Web of Trust, ама който искам да мисля, че това в нещо, сигурно го обясняваме по-добре. Така, виждаме накрая, че това е един сайнчър, т.е. не само, че е подписано това, ами да, това е ключа. Защото може да пише, че е интернет систем с консорциум, обаче да не е това ключа и тук ще напише, че е bad сайнчър. Така, тук ви казвам един warning, че вие реално сте сертифайнали на този ключ, дори за вас не знаете дали го вярвате, вие сами. Вие го виждате за първ път, така че е напълно нормално. Когато в последствие направите пак тази команда и изпълните, това, което се случва, вече много по-малък текст. Виждате, който сайн че е отворен и да, вие не сте го сертифицирали. Сертифицирайте този ключ. Това е идеята. Вие реално от друго място оттеглите подписа, имате само подписан и публичния ключ, имате само подписан
един файл, който ви е шасумата в случая. Това ясно ли стана? Добре, продължаваме с Binder. Binder трябва да го настроим се. Няколко неща за него. След като го свалихме, следващото нещо, което бихме искали да разгледаме за Binder е документацията му, която е много екстензив. В случая на Bind, то е много стар проект. И това защо толкова се бави, ще го се надявате. Добре, докато стигнем до документацията, нека да обяснявам тия неща. Значи, той има много голяма документация, който някога трябва да администрира Bind. Е хубаво наистина да прочете администратор с документацията, защото е... ще научите много, дори да не знаете DNS, пак ще научите супер много. Пък ако знаете DNS, ще ви стане по-ясно как се случват нещата. Така, сега ще гледаме конфигурацията на Bind, като основното нещо е в този конфигурационен файл, който се казва named.conf. Малко е странно, че името на софтуера е Bind, а пък реално DNS сървъра, програмата, която вие стартирате, се казва named. Реално, не знам защо така се е случило, не помня историята, но не е реакционно. Не помня историята, но това е нещо, което повечето хора знаят. Named умря. Не, няма да ви кажа Bind, не. Named умря. Не бях стартирал Named, не бях стартирал DNS сървъра, но не бях стартирал Bind, нещо, което по-рядко се чува. Така. Ще разгледаме първо няколко опции за стартиране на демона, какви допълнителни програмки има този демон и след това вече самата конфигурация. Така, тръгваме от тук, това е Debian, значи dpkg-l, само да видим, link или paint. Така. Bind 9, добре. Добре, това, което направих току-що, беше да намеря, как се казва, пакета на Debian за Binder. В случая, тук ми излязох супер много неща, аз няма отгоре, видях, че се казва Bind. И в случая на Debian, този Bind е разделен на 4-дневен пакет Binder, който ви е name сървъра. След това имате документацията за Binder, след това имате host команда, разгледаме се малко и допълнителни витилки. След това, това, което направих е, да, готините неща, когато имате пакет, са, че може да видите кои файлове имало в този пакет, докато не, с инсталацията от Source, ако не сте подгледнали в Make Install, какво се изкопира, не знаете какво сте изкопирали на тази машина. Тотално не знаете какво се случва. Така, ето тези директори. Там, където няма файлове, това тук са директории. Тук има някакви файлчета, които са документация, вижте readme, changelog. Changelog е важно, че ще имате документация с компютър. След което имаме manpage-ове. Manan ви показах как се използва предния път. Може да ползвате manpage-ове, но са удобни, за да може да пресещате някакви неща. Особено наблягане на name.conf и на name.conf нещата. Другите са гледат на name-да, manpage-ове, но нещо убим с малко. Така, това, което се инсталира от този пакет е name бинарката. Тия неща са DNSSEC. Няма да покриваме DNSSEC в този курс, просто ще ви кажа, че може да си подписвате зоните и толкова. Bin. Значи ще го сложим в Utils Bind. Ще пинем сега в Utils Bind 9-Utils. Не, беше без тире. Другите програмки, които може да се инсталираме с другия пакет са named.checkconf и named.checkzone. Тия двете най-много не интересуват, другите неща са хубави, обаче тия двете най-много не интересуват. Когато си конфигурираме named-а и си пишем зоните, не искаме да рестартираме сървъра и да установим, че сме направили кофти конфигурация. Поради тази причина имаме тулчета, които може да верифицират дали конфигурационния файл и зон файл са ни коректни. Така, имаме и manpage-ове. Така, защо имаме за хоста отделен пакет? Защото на вас... Тебе хост ли беше? Ах, ти тъпото нещо. Така, тази команда е за отделен пакет, който е просто причина, че много често се ползва, дори когато нямаш name server, просто да резолвнеш някакъв хост или някаква API. Поради тази причина това е изнесено на отделен пакет. Много дистрибуции го правят това нещо, трябва да имаш отделен. DIG също, което е новата версия на хост, essentially.
прави същото нещо. Така. Сега да разгледаме как работи това нещо на Fedora-та. Мисля, че имам Perfect. Тук имам работещ named. Добре. Така, първо. Named. Третия е help. Така. Това са опциите на Binary. Така. Сега. Разглеждаме няколко неща. Тире 4, тире 6. Ако му кажете тире 4, това означава, че Binary ще работи само на тире 4. Независимо какво сте написали в конфигурацията, Binary ще бъде статиран и ще бъде лимитиран до IPv4 адрес. Няма да слуша на IPv6. Ако го статирате само с тире 6, ще слуша само на IPv6 адрес и няма да слуша изобщо на IPv4 адрес. По принцип не би следвало да ползвате тия две опции изобщо. Така, тире C, конфигурационна файл, както пише тук. Идеята е, ако използвате различен конфигурационна файл от този, който сте сложили в префиса. Тоест, ако се срещате при малко, в m1sh сложихме тире sysconfigure равно на etc, на клона named, което означава, че ние ще търсим стандартния конфигурационен файл на named.conf в директорията etc на клона named. Ако бяхме сложили само etc, щяхме да търсим конфигурационния файл в etc, съответно конфигурационния файл на named се намира в etc named.conf. Ако искаме обаче да пуснем named с друга конфигурация временно и сме направили друг файл, то можем с tire c да подадем този конфигурационен файл. След това debug level. Имате 9 debug level в Bind, които в повечето случаи няма да използвате. Debug 1, 2 и 3 са нещата, които искате. И след това debug 9 за не знам какво търси. Не, така се чете тази последната опция. Тире F опцията е за да може name service да не става demo, а да ви стои на терминала и да виждате резултата от него. Това е важно, когато дебъгвате пак проблем някакъв. За да видите защо умира съответно Binary. Тире N. Едно време, когато някакви контролни групи, беше изключително важно, когато имаш мултипроцесната машина, да ограничиш процесорите, на които може да работи Binary. С тире N може да му кажеш на колко да работи. Така, тире P. Фанеш по запомнете, защото искам всеки от вас на неговия си компютър или на Grizzly да си инсталира от source, да си билдне Binary, да си го инсталира в префикс в неговия си home folder, а не на машината, не е с root и не е sudo make install, а с префикс home, pesho, bind, home, pesho, named, whatever, на директория са се избрали. В този префикс да бъде инсталиран Binary и искам да го пуснете на Grizzly да работи. Болта, стандартният болт на DNS сервис е 53. Това не означава, че вие задължително трябва да слушате на 53. Това означава, че за да може някой да прави кое е така, вас трябва да знае болта, на който вие работи DNS сервис. Във вашия случай, тук ще сложите под в една 1024, но ще се пуснете на Grizzly сървър с наслойки, които ви трябва. Така, тирета чародир, това не трябва да ползвате, когато ще се тъпвате вие Binary, по просто причина, че да може да чародирате, трябва root. Няма смисъл, не ви имате root на Grizzly с sudo, обаче не искам да го правите с чародир за момента. Тире U, username. Това е, ако сте root, на кой нормален потребител да се смени юзера Binary. Защото вие не искате Binary да работи с root. И това е тренд в абсолютно всички сервиси, които искате да пуснете. Ако този сервис не му трябва да работи с административни привилегии, с root привилегии, то тогава вие не пускате с нормален потребител. Апачето работи с NoBody, NoGroup, Apache, HTTPD, в зависимост от дистрибуцията на различен от root. Стартирате го под root и след това той сменя юзера с този. Nginx по същия начин. PostgreSQL, MySQL по същия начин. Те се пускат от root, но реално се сменят потребителя да работят с нормален потребител. Това се прави за security reasons. Причината е, че при 20 години Binary не беше толкова секюрен софтуер, колкото е сега. Едно време имаше бая експлойти и то бяха ремонт root експлойти. Защо? Защото ти експлойтваш Binary, обаче тъй като той работи с root юзера, ти ако успееш да прецакаш Binary, реално влизаш с root потребителя на тази машина. Сега, ако имате тире U, реално сменяте юзера, с който работи сервиса и дори да го преведете по някакъв начин, той ще има достъп до нормален потребител на тази машина, а не до цялата машина като администратор. Така, тия M нещата не ги помня, явно не са най-важните неща.
Така, name, в общия случай трябва да пускате с name, ако има нужда тире-f и тире-u, username, който ви трябва. В вашия случай, както казах, трябва да използвате тире-p за pod, за да пускате като нормален потребител. Така. Ето ни един пример, как тире-f решава проблем, който ние не знаем, че имаме в момента. Ако пусна name-та е така, това, което виждаме, че name-та е излязла с някаква грешка, но не знам каква е тази грешка. Сега трябва да ходя да търся в кой логва това нещо в момента, къде го е написал. Както е на моята машина, като имам 5 дистрибуции, работещи под един покрив, малко по-неприятно е да намериш кое къде точно логва. Поради тази причина е много по-лесно да пуснете name-та с тире-f в логва, за да кажете да видите проблема. В нашия случай name-та казва, че в тази директория не може да си запише този файл name-та.run. Тъпото е, че сега не знаем коя тази директория. И сега ви показвам как да дебъгваме това нещо. Използваме една друга команда, strace. -f-file. strace-f е за for, т.е. всеки един процес, който се даде на един преследване. -f е филтър, като казваме, следи само файл операциите. Тискаме Enter. Това ни казва, че в текущата директория Едице, може да намерим дата. Нещо сме конфигурирали грешно. Гледаме нагоре, отваря правя да бъде named. Отваряме се сега named.conf. Така, само извинете, проблема ни беше с named.run, не така. Ето ни проблема, какъв сме написали named. Вариант 1 е да се сетите да ползвате strace и да дебъгнете такова файла. Вариант 2 е да отворите конфигурационния файл, да се надявате, че там пише това, което ви трябва. Аз лично предлагам и двата варианта. Тоест, първо ще отворите с strace да видите защо бедни. И второ, това е конфигурационния файл, да сте къде това нещо. Ако няма, значи е дефалтна настройка, вие задължително трябва да се сложите съответната опция. Ако го има, вариантите тук са ви едно. Правим оптимизация на конфигурацията и коментираме съответното нещо, при което отиваме на следващата грешка. И така, докато изчистим всички грешки, вариант е много. Изчистваме целият конфигурационен файл до бе минимум качествен сервис и после почваме да оправяме нещата. Вариант е оправяме нещата, докато тръгне сервис. Това файл е много приятно подготвен за вас, за точно тези неща да ви показвам как се случват. Реално, ако нека ви покажа, като идва пакета за първ път инсталиран, той е с работеща конфигурация. Само да видя тук да го бях вставил. Named. Не, секунда. User share doc. Named.conf default. Ето това не е дефолтната конфигурация, тя не е много голяма, два екрана са само. Това нещо, ако го копирам, обаче аз няма го копирам. Защо? Защото name-f-c, ето е този конфигурационен файл. А, тя беше. Тук съм пипал повече отколко трябва. Добре, тогава ще оправяме конфигурацията. Стандартната. Потрошил съм повече отколко трябва. Добре, var log named. А, няма така директория named. Отиваме тук, наистина няма директория named. Създаваме named.tf. И той нещо. Май тръгна. Чакай малко. Така. Его named-а слуша на 127.001.53 порт. 953, това е на DC порта, ще разберете след мъничко. 953 е на
на IPv6 и това беше тук TCP, а това е UDP. Така, netstat е команда, която трябва да запомните, защото това е нещо, което ще използвате постоянно, да се уверите, че вашия сервис работи с RNP, L, флага е за listen, т.е. да ви покажа само сокети, които са в момента в listen state. Тие го използвате винаги, за да не ви резолва това нещо, какво сме имаме, а ви дава IP-та. Ако не го ползвате, това пак няма да се бави различно, няма никакъв смисъл от нея. Тие P, да, тази последна колонка, която показва процеса е едито на номера на процеса и името на процеса. Когато използвате тази команда от нормален потребител, забележете, че аз в момента съм root, когато използвате същата тази команда, netstat-rnp, тя не вижда тази информация. Това е просто причина, че вашия потребител няма право да листва всички network сокети на машината, като root има. И затова искате да сте root, когато изпълнявате тази команда специално или да изпълнявате с sudo. Така. И виждаме вече същия резултат. Сега, това тук беше на foreground, обаче не ни дава достатъчно информация. Така, с тире G вече виждаме реално информацията, която ни трябва. Тире F само да не отива на background. Тире G ни дава вече информацията, която е на екрана, която виждате. Тази информация, нека да прочетем този лог. Това е стандартния лог файл на Nagler. Така. Стартираме го. Първото нещо, което се казва тук. Binder и Nginx и още няколко сервиса са изключително готини, че като ги стартираш, можеш да видиш как са били билднати. Тоест, това е конфигурирана линията на Binder, когато са го билдвали от този пакет. Забележете, че тя не е много малка. Това нещо, ето това нещо искате да го имате в M1 SKH. Разберете, за да не ми се налага, тук ми искам да премахна на Enable IPv6 или искам да добавя Enable IPv6. Ето тези неща да не са ми проблем. Така, стартира се, след което тук казва, ами намери 8 секунда, ще пусна 8 треда, не ще работим 8 те. Така, тук се казва speed limit, тук ще използвам този конфигурационен файл. Много често, ако реши някой да задълбава, ще се получи следната ситуация. Тире C. Да. Need-g-c. Така. За да сте сигурни коя е конфигурацията, която се използва, Bind ви казва кой е конфигурационния файл. Повечето сервиси не правят така. Bind е един от по-полезните софтуери на този свят и показва с кой конфигурационен файл сте тръгнали, за да знаят къде да търсите проблемите. Повечето, ако няма проблем, не ми казват кой е конфигурационен файл. Ако има, ми казват в кой конфигурационен файл смятат, че е грешката. Така, слизаме надолу, има някакъв друг конфигурационен файл, който е сложен, сега малко ще го обясним него. Така, слушаме на V4, на V6 и след това Automatic Zone, Entity Zone. Тук имаме някакви зони, които са направени за нас. Тези тук някои знаят, ако искат какво значат. Някакви виждам и трябва да заставяте. Значи, имате Forward и Reverse Resolving. Forward е когато имате google.com и искате да намерите неговото IP. Тъй като не искате да помните IP адрес и не точно за това е DNS, да може да напишете някакво име и то да бъде резолвато до някакъв IP адрес. Обаче имате обратна ситуация. Да кажем, искате да видите какво е името на 888. Или там DNS на Google, или по-добре, на която трябва да тестваме тук. Хост 1.1.1. Така. Много е. Какъв домен се регистрира? Така. Не съм сигурен, че такъв домен съществува. Я да видим сега. Хост. Има ли такова ти видео? И, има такова си на тия бахнията. Така. Значи, тото нещо, което направите е стандартния Forward Resolving. Ето в това име искам да намерим неговия IP адрес и на това име отговарят тези два IP адреса, IPv4 адреса и тези два IPv6 адреса. Окей? Така, обаче ако искам да намерим на това име, на това IP, кое му е името, правим обратното нещо, питаме за IP адреса.
IPv6 се пита малко странно. Зоната представлява... Ето къде ще избера друг IP адрес, за да е по-лесно. 85.14.7.2. Добре... Добре, вътре работа е така. Това, което се вижда тук е, че IP адреса, който ние търсим, е 65.64.101.78. Е така. Обаче, хоста, който, за който питаме, изглежда, че 78.101.44.62 и не трябва да работи. APAR е TLD-то, което се използва за reserved хостове. И NADDR е следващото домейна, който се използва за IPv4 адреси. И тук е така, имате разделението на обратно, за да може да кажете, че от тук насам вие всички наясно се какво е след 24, след 32 мрежова маска. Така. Те мрежови маски са много готини да дефинираш отляво на дясно, обаче ако тя ги резолваш, реално е много по-удобно да са отдясно на ляво. Тоест, да кажеш, най-голямото ми нещо е първата част от маската, т.е. първият октет. После вторият октет, после третият октет, после четвъртият октет. Защото DNS работи в първото, не първата дълбина структура. Това не е коня на дълбото, не на дълбото. След това то се разкланя на INADDR и INADDR 6, мисля, беше един 6 INADDR, бъркам тук. След което имате разклонение на 1, 2, 3, 4, 255. След това второ разклонение от 1 на 255. Разбирате ли как расте дървото? Ако бяхме бъдали обратно, няма как да направим дървото на DNS структурата. Съответно, ние можем да питаме даже за следното нещо. Точка 0. В случая може да питаме за ето това. Или така, трета NS е по-готино. Защото то не... дори някой да не си играл да се напише reverse resolving-а, най-малко някъде трябва да се написан, че той трябва да се напише reverse resolving-а и да са му делегирани NS-ите. Те така са напълно неясно, че на FMI са раздадени DNS за техните IP-та. Проверявам дали за тези IP-та има DNS сървъри и кои са DNS сървърите. Е, не, тези DNS сървъри липсва конфигурация за reverse на тази зона, т.е. там трябва да се опише тоя IP адрес, къде е точно. Но някой едно време беше държеше ръпцеде, сега нещата са малко по-халтави. Така. Значи, това ви е reverse. Съответно, binder ви генера няколко зони динамично. За ето и тези мрежи. Това са ви 172.16.17, така, някой сеща се каква е тази мрежа. 172.16.19.18 Това са ви, ето и тези тук. След това те 192.168. Така пак се правят. Тази тук ми е ръст, не знам какво прави. 100. И имаме 169. Тези тук не знам какво прави. Тя тук ще. 169 е резервирана. 169 е резервирана. Това е Auto Initiation. Ама ето и тази 192.0. Ами не знам, 169. Така и 198.51. Тя тук са малко... Защо ги има? Не знам. Тази тук е очевидно, не е да откасна нещата. Empty Zone за IPv6-а. За IPv6 пак има тук резерв малко зони. Тези са автоматично генерирани, т.е. вие нямате право за тях, но майда си ги генерира сам. Т.е. ако вземете някакъв друг DNS сървър, тези най-вероятно няма да се конфигурират там. След което виждате, зареждаме някакви key файлове, т.е. зареждаме някакъв key файл. Опитваме се да го заредим, но той казва, че не може и си продължава така. Това е от интересните неща. Доста сървиси сайлът ли продължават на практика, независимо, че някакви неща им липсват.
не само Байден, много сервиси казват ми, не ми пука толкова, не е мишен критикъл за мен, това нещо се отворя. Паче това означава, че в случая този файл, ако не мога да го заредим, най-вероятно не можем да менажираме ремонт на този пакет. Съответно, вие ще се чуете, що се изпълнявате на закоманда в този ремонт. Като го видите в лога това нещо, ще се усети. Ама, кой ще пусне лога да чете? Така. Продължаваме нататък. Имаме за localhost, за лобака, за localhost following exotic и за localhost reverse exotic. След което тук съм натиснал Ctrl-C, ето го е тук, както виждате Ctrl-C и то казва shutting down и заспива. След което вече са тия командички. Така, та значи named-а можем да го стартираме. Можем да му кажем къде има конфигурационния файл. Сега е важно да разберем какво трябва да напишем този конфигурационен файл. Никакъв шанс няма да чакам да ви обясня всичките опции на Binder, поради просто причина, че са над 1000 най-вече. Няма смисъл. Нека да се фокусираме върху нещата, които са важни. Първи неща за DNS. Много важно е вашия DNS да не използва Single Source Pod, когато връща информация на клиента, който е реквестът. Също да не използва Single Source Pod, когато той прави реквест към други DNS сървъри. Защо това е важно? Който иска да прочете повече, Дан Камински се казва човека. Дан е много як ресърчър, който преди няколко години откри един много сериозен бъг във всичките DNS сървъри, че тъй като те използват един и същ под, тъй като от другата страна имаше едно и също IP, реално от 4 променливи, които трябва да знаеш за един connection, 2 са статични. И други 2 са малко предиктабъл, т.е. аз ако знам вашия IP адрес и знам дестинацията, моя DNS сървър и 53 под, под на който ми слуша DNS сървър, единственото нещо, което трябва да научим за вашия connection в UDP, в смисъл на connection, е source подта на вашия компютър. Обаче вашия компютър, знам, че подовете са му, подовете, които ще използва с ограничени, примерно от 1024 до 24000. Изведнъж ще имам един много по-малък диапазон на пакети, които трябва да знам, на декларирам. И съответно мога да атакувам с 24000 пакета сървъра и да направя request, се едно е дошъл от вас. Обаче сървъра си мисли, че т.е. аз да направим от мен си реквести 24 към сървъра и сървъра си мисли, че един от тия пакети е дошъл от вас и да ви върне на вас тази информация. Сега, защото това е важно, защото веднъж като успеете да ги научите тия неща, може да направите една атака, която се нарича кеш поизъник. Ако този DNS сървър, към който правите реквестите, е кеш, т.е. прямо DNS-а на вашето ISP, аз мога да направя така, че вашето ISP да си мисли, че примерно google.com или gmail.com се намира на IP адреса ми вкъщи. И всички клиенти на вашето ISP ще почнат да резолват google.com, gmail.com, facebook.com на моя компютър вкъщи. Кеш поизъник атака. За да не се случва това нещо, как се случва цялото нещо, той DNS сървър реално, той ако използва сингъл 53 под за request и неговото си IP, две части от четвърте за този UDP пакет са well known. Дестинацията на Google на техните DNS също е well known. Айде да кажем, че Google има много повече DNS. Но да кажем, примерно, моите DNS за моя домен са само два. Тоест имам само две IP. И оттам, като знам, че имам само 24000 порта, примерно, на стандартно там ограничение, ако не съм го пипал това нещо, имам само 24000, което означава, че с 48000 пакета, които изпратя с форджнати, че идват следва от моя DNS към DNS-а на ISP-то, аз правя, плащам тия пакети и в същия момент плащам request към DNS-а на ISP-то, ISP-то резолва с един от тия пакети, които са дошли от мен, преди да се върнат от истинския DNS сървър и аз пито записва в кеша на DNS-а си това, което аз искам, а не това, което е реално. Защото последващия респонс от истинския DNS сървър, тъй като дошъл малко по-късно, ще бъде дискапан. Така, и значи това е най-важното нещо в DNS setup, да не използвате един единствен source spot за реквести и един единствен source spot за изпращане на респонси. Това нещо, сега ще го видите в конфигурацията, но изключително важно да го знаете.
Сега, имате един и същ софт спот, на който дестинейшн пот, на който слушате. И да, това 53 път е просто причина, че протокола е дефиниран, че на пот 53 слуша DNS. Как го знаем това нещо? Сега няма нужда да ги помните всичките потове наизуст. Не има там 10-15, вече ги знаете наизуст в един момент от времето. Но по принцип имате един файл, etc.services, в който имате следната много готина информация. Под едно TCP, тоя сервис. Под едно UDP, тоя сервис. Под 5 TCP, тоя сервис. Тези са резервирани от Яна, ето е тук е така на този адрес, може да ги намерите. И готиното е, че тук пише всички потове, които има резервирани такива. Ето е тук, виждаме 53. Това е. Name Domain Server. Примерно тук 67 Group B. DHCP Client 68. И така нататък, тези неща са написани и вие можете да се спокойно, като не се сещате на под, примерно 993 какво работи, но отидете тук, дайде ми 993 по едно него и гледате. По този начин виждате сервисите и няма нужда да ги помните наизуст. Така, сега. Нека да разгледаме вече конфига. etc.name.conf. Така. Basic нещата. Listen под 53. Ето е, тук е така. Аз надолу съм го изкоментирал това нещо. Тук може да кажете query source IP address и query source port. И тук е така, ако забиете най-тъпочното си IP на DNS и то под, буквално слагате кеш-ползваник атака за вашия DNS сервер. Това е просто причина, че вие казвате, че всичките ми сорс реквести на този DNS сервер, когато той прави реквести някъде, и когато, да, само когато той прави реквести, това е query source, той ще използва само source под 50. Това е удачно, когато хората, когато искат да направят stateless, което означава, че файлът не следи connection-ите, пакетите, които минават с него и не маркира, че това е част от connection в UDB. Съответно, за да може да минете през файла, казвате ми, аз искам да си отворя и този пот. Сега някои хора ще сетят, добре, няма да сложат 53 пот, ще сложат примерно 50 200 1, няма никакво значение, ще избърнат някакво число. Тъпото е, че единственото нещо, което аз трябва да направя, за да разбера кой е този пот, е аз да имам един DNS сервер за мой домейн и да направя 5-6 реквеста през този DNS сервер, който ще атакува и той да пита няколко пъти моя сервер и тия няколко пъти, като видят, че излизат с един и същ сорт-спот, ясна работа. Той е с сингъл сорт-спот, ясна, няма какво му мисля повече. Разбирате ли? Не, кое е сорт? Може да сложите адрес, не слагате пот. Бих бе отчел да не слагате и IP адрес, защото по принцип къдно се справя доста добре с тази работа. Има много малко редки случаи, в които, примерно, DNS сервер ви работи на интернет рутер, който има BGP-та, който има multiple IP-та и някои от тези IP-та са публични IP-та, които са много дълта от ISP-то. Тоест, вие имате IP адрес, примерно, който е 8951 нещо, което си не е някакъв публичен IP адрес. Обаче ISP-то е филтрирал достъпа на този IP адрес, което е просто причина, че той се ползва за BGP сесията между ISP-то и вас. И вие ако направите request през този IP адрес, въпреки че request-а ще излезе навън към интернет, ще стигне до този DNS сервер, който искате да питате, отговора няма стигне до вас, защото ISP-то ще е филтрирал преди да стигне до този IP адрес. То е тази причина, тогава може да искате да сложите query source адрес, друг IP адрес, който имате на този рутер, който не е забранен през интернет. Ясно? Така, следващата неща, listen on port 53, тук вие реално можете да кажете това, което вие слагате с, което ви казах, че може да сложите с TRP на name на командната линия, тук може да кажете на кой порт искате да ви слуша самия name в конфигурацията, също може да кажете на кои адреси. Сега забележете, че този слуша на 127.0.0.1. Тоест, ако искате да сложите повече IP адреси, вариант 1 е изобщо да не слагате IP адреси там, т.е. да махнете тези фигурни скобчки, тогава ще слушаме всички IP адреси. И вариант 2, с точка и запетая разделението, тук е добавяте всички IP адреси, на които искате да слуша вашия DNS сервер. Аналогично за IPv6, директорията е много важна тук. В тази директория трябва да се намират зон файловете, ще обясня се малко какво са зон файловете.
това дъмфайл не ми интересува, това е текущия кеш на нейна, да си може да си го дъмпите на хард диска и просто да си го разбира, вместо да генерира на ново кеш, т.е. когато рестартирате кеш и дейм сърва, вместо да чакате на ново да си генерира кеш и всички да реквестна тия зони, вие си дъмпите на хард диска и това си ги да ловим. Е, някакво има смисъл това нещо. Статистики, честно казвам, толкова години на байта, не съм видял някой да ги ползва тия, освен в много редки случаите да имам. Алоко е, байта е много мощен сървър и по принцип, за да кажа повече от други DNS сървър, трябва да дефинирате откъде могат да го питат него. Тоест, той дори да слуша на под 50-те на абсолютно всичко, а тук сега сложи някакъв ACL, реално той може да, той няма да отговаря. В случая нашия ACL е специфичен, тук това е много чиста дума, Any, което е реално абсолютно всички някакви адреси. Така, това цялото нещо, не знам дали здравето да се влиза в една секция, която се казва Options. По-надолу ще имаме една друга секция, която се казва Logging. И имаме други секции, като ACL и Key-ове, които може да дефинираме. Така, гледахме Allquery, Recursion. Имате два типа DNS сървър. DNS сървър 1, това са ви потоки в name сървърите. Тези сървъри са реално сървърите, които отговарят за дадена зона. Примерно Google.com си има някакви DNS сървъри, които ги питате за кои са IP адреси на Google.com реално за тази зона. Имате втория тип сървъри, които са recursive сървъри, тези са, които са DNS сървърите на вашето ISP. Вашето ISP не отговаря за Google.com, ама вие го питате кой IP адреса на Google.com и то от ваше име отива и пита DNS сървърите на Google.com, взима информацията при себе си, кешва я и връща на вас резултата. Тези са рекърси. Що са рекърси? Защото реално изпълняват рекурсивно тези въпроси за вас. И Google.com не е добър пример, обаче при малко това, което някой с ревърс зоната, е много добър пример. Защото рекърси DNS сървър да го пита кои са DNS сървърите за точка A.ID. Това си го вижда от едно фарч, което ще видим с root сървърите. След това отива и пита кои са name сървърите, които отговарят за едната. След това отива и пита за кои са name сървърите за първата част от IP адреса, после за втората, за третата и така нататък. Разбирате? Така, сега. С DNSSEC настроихте ги пропускане. Recursive DNS сървър слагате само в вашия офис, само в къщи. Не пускате в интернет. Защо не пускате в интернет? Ами защото един recursive DNS сървър може да бъде много лесно използван за атака в интернет. Какво означава това? UDP е протокол, който няма някакъв стейт. И съответно аз мога да генерирам пакет, който да бъде спушнат. Т.е. да излиза, че аз използвам вашия IP адрес и питам този DNS сървър. Колкото повече DNS сървър такива намеря, които могат да върнат някакъв по-голям резултат, като например DNS, SEC, Signature, някаква повече информация искам да дадат ни. Възможно най-голямото DNS query, което мога да направя, което ще върне, възможно най-големия отговор. Това е от ваше име, към мултипл такива DNS сървъри, Open Recursion се наричат, т.е. целият интернет може да ви ползва за Recursion. И целият тази функцията тия DNS сървъри отидат при вас. Аз го правя този компютър, аз пълно съм обидал на щатите, обаче ми правя от името на IP адрес, който се намира тук в България и изведнъж този компютър в България почва да получава от всички тия DNS сървъри отговори. Това е проблем, който вие не искате да правите. Поред тази причина е Recursion Yes, обаче надолу сега ще видим, а мога Recursion да бъде лимитиран до някакви IP адреси. По принцип може да сложите ало Recursion, което е така по-тало query, и да лимитирате от коя IP адрес искате. В случая, този тук има много да кажа yes, и това не е проблем. То е просто причина, че този забележете слуша в момента само на 127 отговаря, което е local host. Много искам да атакуваме local host. Така, следващото нещо, надолу имаме логинга. Логинга на байта е разделен на отделни части, то е доста verbose. И можете да правите различни канали, които може да дефинирате, т.е. имате логин секцията, там дефинирате канал и тук казвате какво искате да се пише вътре. След това, да кажем, това не е с дефолт дебъгър, дефинираме кое е файлът тук, което е
дефиницията за файл този, какъв е формата на този файл, колко е максимум сайза му, CVT, т.е. какво искаме да слагаме там, искаме да имаме таймстампи, има още други опции, които може да слагате на файл и след това му казвате категория, query-та ще се записва в този файл. Т.е. всички query-та искаме да се записват в този файл. Може да кажем категория трансфери да се записват в този файл. Може да кажем категория грешки да се записват в този файл. Тоест имате логин секцията. След това имате channel, който дефинира файла и какъв дебъг левел може да бъде записан в този файл. Какъв му е формата, на колко мегабайта да се auto-rotate-ва, получава rotate-ване на файла. Като стане много голям един файл, може да не може да стартирате от сърчен. Като стане 4 гигабайта, бъда умира и да, Apache също умира, защото може да запише повече в този файл. Максимум файл сайза, лимитът на писане, компилиран с 4 гигабайта. И като се напълни като на 4 гигабайта, може да пишете повече. За да не се случва тия неща, или имате външен сервис, който се казва Rotate, да ви rotate тия файлове, или самия ви ваш сервис има възможност, като стигне този сайз файл, защото ще да спре да пише в този файл, да го клепнува и да отвори нов файл. Това е функционалност, която банки има обединена на себе си, но казвате сайт 105 мегабайта, няма да държите повече от 105 мегабайта в този файл. Което е много готино. Следващото нещо тук нататък са дефиниции на зони. Най-важната зона, която трябва да дефинираме в Net, е точка зоната. За да можем да разберем .com, .net, .org, .bg в на кои сървъри се намира, това, което правим е дефинираме точка зоната. Имаме, тя се натява от много специфичен тип, казва се hint. Имаме едно файлче, в случая тук е name.ca, ще го видим. В него са описани IP адресите на root сървърите. Това са сървърите, които се грижат за да помнят DNS-ите за всички тия родите. Така, root сървъри имаме тук в София. Така че да са ни близичко. Всяка държава има някой инстанс на root сървърите, т.е. тези IP адреси имат копии някъде тук в България. Така, след тази зона, реално вече, тази зона тук, hint зоната ни е важна, когато нашия DNS сървър е recursive DNS сървър. Ако той е authoritative DNS сървър, трябва точките на root, защото той е authoritative за собствения си домейн. Ако аз съм си хостнал UHUBIS на този DNS сървър, аз очаквам да питат за UHUBIS. Не очаквам да питат за Google, а като питат за Google, моят DNS сървър съвсем спокойно ще кажа, ми не знам, защото той не е recursive, не е това authoritative name сървър. Когато е recursive name сървър, тя да може да каже, окей, изчакай, аз ще проверя. Той реално не казва, не изчакай, просто не ви отговаря, прави реквеста и ви отговаря след това. Така, следващото нещо е вече дефиницията на зоните. Дефиницията е тривиална, пак като главното нещо. Зона в кавичките си слагате домейна, in, и тук вече между в фигурите скоби е дефиницията. Имате три типа, за които искам да се притеснявате, реално са малко повече, но не искам да ви затормозявам. Hint-а, който ви трябва за зоната, master, което е за домейн, който вие ползвате, имате slave, когато този DNS сървър е бекъп DNS сървър за някой друг. Така, когато сте мастър, вие дефинирате файл, в който трябва да се прочитат, който вие държите на диска и който вие си апдейтвате на този компютър. В hint е същата работа. Файлът е на вашия компютър, някой го е апдейтнал. Hint root на зоната идва с вашия DNS сървър. Тоест, ако инсталирате bind, в сорса на binder имате този файл. В сорса на Power DNS имате този файл, в сорса на Knot имате този файл. Във всеки един DNS сървър би трябвало да имате шип на този файл. Сега този файл се апдейтва, но много е тук. Тоест тези IP адреси там почти не са се променя на последните 200 на мини. Добавяли са нови, но стари почти не са изчезвали от там. Така, това за хинта. Тук вие си дефинирате. Не ви трябва load transfer, by default стандартното policy на никой да не може да трансферирате зоната. Съответно, за да може да дефинирате един domain в binder, единствено ви трябва 4 зона дефиницията и type master, файл, в който да се търсят нещата. И затваряща фигурна скоба точка и запетая. С това нещо вече сте дефинирали, както ще го направим тук, dirbg файл, dirbg.db се казва файл, за dirbg domain. Така,
Конфигурацията на памет ви дава възможност да инкулвате други файлове, което е много приятно, за да можете да използвате, да не шипвате всичко в един конфигурационен файл. Примерно имаме някои DNS сървърите ни се визират примерно стотици хиляди зони вече. И в една такава ситуация не искате да имате файл, който е няколко мегабайта, само за да може да намерите коя е зоната. Ако има някаква структура, която може да използвате, по която ще може да се разцепите конфигурационния файл на отделни файлчета. Така, сега. Тук е load transfer, да го обясня сега това нещо. А load transfer е, когато ви имате slave зона, т.е. slave сървър, мастър зона, но slave сървър имате, този сървър трябва да го опишете в load transfer за тази зона. Каква е идеята? Всеки един slave сървър се обръща към нашия мастър сървър и попита, имаш ли нещо ново за мен. Общи линии. И вие тук описвате кои са вашите слейвове. Което другото важно нещо е, че DNS сървъра, пък когато вие направите апдейт на този файл, знаете тези IP адреси, може да notify на тези сървъри, че се е случило нещо, като там е друга опция, тя е all notify, не е all transfer. Просто да го знаете. Нека да разгледаме как изглежда и една слейв зона, само да я опиша тук. Нека да кажем, че ние сме слейв за DBG. Тук е слейв. То Masters и тук му казваме примерно 1.1.1 и 1.0.0.1. Така изглежда slave зона. Казваме, че тази е slave. Този файл тук на вашия компютър тотално ви интересува. Изтривате го, рестартирате байта и той ще се появи отново, защото вашия байт ще се вържи към тези два IP адреса и ще ви каже, дай ми сега всичките записи за тази зона. Обаче, ако на тези два IP адреса в работа трансферваме едно, за тази зона, която искаме да трансферне, но ние сървър ще ни каже, вземи ги тя, дай ми тук и да се махне. Това е. Сега да погледнем само този key и да разгледаме една зона. Така. Managed keys. В случая това тук е key, който е генериран с... не, това е... не, не, деца key искам да видя, не този файл, не ме интересува. Така, рънът деца key. Значи, това тук е за DNSSEC, не ме интересува, това, което искам да кажа е рънът деца key. Дефиниция, key, име на ключ, алгоритъм, HMAC, MD5, това е секрета, която се използва, това е едно панел тук, която ви слагате. Какво е, защо ви е нужно това нещо? Идеята е, че този конфигурационен файл, fc.rdc, вие го инкулвате едновременно в netconf и в още един файл, който се казва rdc.conf. И... Да, нямам тук такъв. Нещо така. Тук има примерен, да. Rdc.conf, в който може да инкулвате key-а, така както вие сте го използвали за в name-а. Идеята тук е, че имате вършен тул към байна, към DNS сървъра, който може да се свържи на байна на код DR5T и да контролира самия байна. Какво значи да го контролира? Ви може да се тръпвате, може да кажете на байна, провери си конфигурацията, всичко, което е ново, го добави, всичко, което е няма, го махни от паметта си, изчисти си кеша, релоуди зоната, пълни нотификейшън, доста неща могат да направите с RDC, което е супер удобно, защото вместо да рестартирате или да пращате постоянно сигнали на named-а, реално можете да правите RDC. Всичките е тия неща, които може да прави RDC-то. Можете да добавяте зони, да изтривате зони, това на фондовете багове. Можете да спрете сървъра, можете да видите текущия му статус. Въобще доста неща, които са супер удобни. Най-често реконфиг и релоуд са нещата, които се използват. Реконфиг, за да може да предпочете конфигурационните файлове, да видим какво го няма, реалмак на паметта, какво го има,
и да го добавим, което няма в момента. И ремонт е, за да прочете даден конфигурационен файл, или когато говорим за ремонт на зона, на след зона, да ремонтим с DNS в отговора. Така, сега на зон файлата. Така. Зон файлът е, този формат е де-факто стандарта за почва DNS сервер, който ще видите. Тоест дори DNS сервер е Microsoft използва това файл, защото са го крали от тук. Така, какво представлява това нещо? Имате два начина да конфигурирате зоната Client. Вариант едно е, навсякъде където имате, където трябва да се споменава домейна, за което става въпрос в тази зона, да се сложи домейна. Като, например, ето там в началото пише DBG, съответно тази зона дефиниция надолу е за DBG. Или на място на DBG сложите минускула, без точка, само минускула, при което тази зона става името, което вие сте задали в зона дефиницията в нейните конфликт. Тоест, в зона дефиницията сме казали зона, кавички, DBG. Нека да направим това нещо, да видим двата файла разликата. Ето е тук е така, ми казвате маймускула. Ето... Примерно е тук е така, правим маймускула. И сега, каква е разликата? Разликата е само в тези две линии тук. В единия формат имаме мускула, което мускула ще се експандне до името DRG, което ние сме дефинирали в... Yes. Така. Ще се експандне до името, което ние сме дефинирали тук за този файл. Разбирате? Казва сме тоя файл, тоя файл няма нужда да се, може да се казва да е един същ файл за много зони едновременно, няма никакъв проблем. Но вътре, маймускула ще бъде поделено с това, което сте написали тук в кавичките. Разбирате? Това DBG е тук в кавичките, ще бъде подменено с маймускула в файл. Както се вижда, ето е тук на, първия, на втория ред, ще бъде маймускула. И тук, където имаме FTP CNAME маймускула, маймускула също ще бъде експанднато до DBG. Разбирате? Което е улеснява, ако искате да направите една зона, да използвате, т.е. имате за 10, 50, 100 домейна, имате различни домейни, искате да ползвате един и същ файл, защото всичките тия домейни се резолват на едно и също IP. Представете си, купили сте си вашия domain.com.net.sex, whatever, на всичките тия домейни, обаче тези сайтове всичките са на едно и също IP. И сега вариант едно е да направите 10, 20, 50 такива зон файла, всеки с различно име вътре с зоната. Вариант 2, което е много по-приятно, е да сложите на мускула това и да напишете да имате само един единствен файл и да му кажете ОК, айде сега в конфигурацията в зоната само дефиниран domain.sex, domain.pod, domain.exe. Така. Сега да разгледаме повече за самия формат тук. Първо имаме едно нещо до HTTL, там пише 3 часа. TTL е Time to Live на този запис. Какво означава това? Веднъж, когато вашия рекурсив DNS сервер направи реквест, извинете, направи реквест за дарен хост на google.com, ако зоната на Google е с TTL 3 часа, това означава, че вашия рекурсив DNS сервер ще кешне този резултат за следващите 3 часа. И следващите 3 часа той няма да пита google.com за какво е пита google.com. Това е малко проблематично по някакви съдържания. Какво ли проблема при нов реквест или... Няма да го обнови при нов реквест, защото той не му изтекла TTL. Не, не, говоря, нали, имаме си тия 3 часа. Ми примерно 10 минути го питаме пак да го поднови за нови, да го удължи. Може да го дай, това обаче няма да го направи. То точно това е идеята на TTL. И трябва да знаете, че DNS има няколко времена. Следващите неща ще обяснят на следващия ред. Просто TTL да обясня пак. TTL е след колко време
Това DNS е къс и DNS сервер, ще реши да направи нов реквест към Google.com. Разбирате ли? Той ще се кешира за тези 3 часа. Което е проблем, защото тези 3 часа, ако IP-то на Google.com се смени, кеша ще връща грешно на IP. Така. Следващото нещо, следващия ред, реално следващите 5 реда, както виждате, са един ред. Това нещо трябва да се разглежда като един ред. Ето това е един ред. И се нарича SOA запис. Start of authority за дадена зона. В този запис пише коя е зоната в началото. Съответно там сложите върху с глава, и това се подменя с това, което беше от зона дефиницията. След това ви казва, че това е от тип IN SOA, т.е. казва IN следва типа на записа. Start of authority. След това отново ни е тук следващото нещо е name сървъра, който трябва да отговаря за тази зона. Тоест по-правилно би било, ако в този файл напиша сега. Само малко така, много почистим това фаче. По-правилно би било, ако е тук е така, напиша NS1, примерно DBG. Така, а това го четете като MMMUSCOA, така. Така вече става по-правилно за четене. Значи, статът на това ти казва, DNS сървъра, който отговаря за тази зона, е този DNS сървър. След това казва администратора, който е отговаря за тази зона, който е администрира, имейла му е той. Като имейла, трябва да имате предвид, че там, където имате мемускула, в момента се поддържа за байт мемускула, но в повечето случаи там трябва да сложите точка. Тоест имейла mm1hash.com трябва да бъде mm.1hash.com. Точките, които са сложени тук накрая, на ето това, и ето е тая точка, ето е така, ако ги няма, това, което прави байт е, че апендва името на зоната. Тоест, ако аз тук бях написал само NS1, без точката, само NS1, S1 е тази част, която тук няма, байтът автоматично апендва точка DNBG, защото зоната ми е точка DNBG. Ако аз тук сложа това нещо и махна точката, това ще бъде апендва към DNBG. Разбирате? Това е много трики, тази точка е много важна за файловете. Следващото нещо е в скобичките имате един 5 времена, 5 числа, които са много важни. Първото нещо е serial. Serial е число. Това си е integer число. Повечето хора смятат, че там се слага date. Тоест, казват, ами днес сме 2018-та, сега сме 10-ти месец, съответно ще сложим 2018-10 и първо днес какво сме 9-ти, 10-ти, 10-ти да кажем. И, до тук станаха 4 числа заради годината, 2 числа за месеца и 2 числа за деня. И не става още 2 числа, които са тия хора, които смятат, че това е дата, смятат, че това там е края каунта. Натам това е integer число, то рапва на 4 милиарда или там, колкото е там integer. Unsigned integer това нещо. Така че, това, което искате тук е просто да сложите едно нормално число, нормално зоната да тръгва от едно. Така, следващото нещо са 4 времена. Първото време, независимо от TTL, след колко време този DNS сервер все пак иска да провери този хост да е същия. Това, това което има в кеша за съответния запис. Второто нещо е retry. Ако аз съм направил request към вашия DNS сервер, и вашия DNS сървър в някакъв момент от времето е имал информация за тази зона, за която питам, примерно mail.google.com. И имаме SOA записа на google.com, но нямаме информация за IP адрес на mail.google.com. В SOA записа пише, че след един час трябва да е трайна. Не трябва да е трайна веднага. След един час, сега аз съм направил реквеста към google.com, те са ми отговорили и там ми пише, след един час опитай пак. Идеята на това нещо е да може master server да каже на всички други, които реквестват от него тази зона, след колко време да бек офлайн, след колко време да опитат отново. Това е времето за retry. След това е expire. Ако аз съм кешнал този запис, след колко време, независимо колко пъти това бил реквестван от мене, аз искам да го експарне, да го рефрешне наново. Тоест не ме интересува да чуя преди 5 минути някой го е реквестван и не ми е фреш информацията. Не, тоест
все още някой реквества моя кешен, на моята кешната информация, аз искам да експарна този запис и да си го взема обратно и да реквества отново. Това е една седмица, което означава, че съвсем спокойно един DNS запис, кешен, може да чака една седмица да се е деволва. Някой ISP може да мисли, че сте си настали това IP цяла седмица. Така, минимум тайма. Това е минимум тайм, в който трябва да изчакате в случай на фейлер. Така, имате байнда и въобще повечето DNS сървъри имат едно нещо, което се нарича negative cache. Което означава, че вие реквестите нещо, DNS сървърът да стане или няма и ви е върнал грешка, байндата, ваше DNS сървър, няма значение да е байнда, има negative cache и той ще държи някакво време този резултат при себе си. Вие можете да дефинирате с минимум тайма, колко е минимум на това нещо. Като има фейлер, колко минимум време да изчакате? 10 минути, 5 минути, 1 минута, 10 секунди. Вие дефинирате се колко искате да се това пак. Имайте преди, че тези времена, ако не видят, стоите много добре, един по-популярен сайт, ако ви падне DNS-а, в момента в който се върне DNS-а, той ще бъде толкова яко на спама, че може веднага да падне. Внимателно трябва да пипате тия време, защото аз съм виждал доста програмисти и казвам, някакво е, слагаме ти тяло на 5 секунди, всичко стане на 5 секунди, всичко е 6. Това означава, че абсолютно нито един кеш сървър не кешва. И целият интернет на всичките клиенти реално почват да използват вашия DNS сървър постоянно. Което е проблем, когато имате малко повече от клиенти. Не кажем, сайта на детската градина на Столична община, 1 милион родители се решили сега да се запишат децата, гледайте какво става. Само DNS ще падне, но то там няма DNS на сайт. Така, следващите неща вече, които добавяте, забележете, те нямат нищо от лявата страна, нямат IN, могат да имат IN, но нямат нищо преди това. Това са типове записи, в случая това са name сървъри, name сървър 1 и name сървър 2. Тук забележете, че няма добавени точки накрая, което означава ns.1.bg. Така, след това имате други два записа, fx, това е съкръщение от mail exchanger и тук имате малко по-различна дефиниция, имате две части, число и някакво име. В случая числото е приоритет. Колкото по-малко е числото, толкова по-голям е приоритет. Колкото е по-голям, толкова по-нисък е приоритет. Тук имаме два mail сървъра, което ще ти казва, проверяваме първо на този сървър, да изпратим почта, после това няма на следващия сървър. А е съкръщение от адрес, IPv6 адрес, познайте ми се казва AA, защо? Защото е 4 пъти по-голям, тази количен адрес. Така, ето как дефинирате други имена вътре в вашата зона. Сега забележете, тук отгоре имате NS1 и NS2. Това са name сървърите, които отговарят за тази зона. Те могат да се различават от name сървъра, който е дефиниран в началото в слоято, т.е. не е задължително да са същите. Просто трябва да ги имате предвид. Така, сега, NS1 и NS2, техните IP адреси са дефинирани, ето е тук е така малко по-долу на zone файл, NS1, NS2, IN, A, ELIFOSI. Важно трябва да знаете, че в zone файл можете да дефинирате и subdomain. Тоест, аз тук мога да направя, пълно, както имаме www.in.a.127.0.t, мога да имам www.www.dbg и това трябва да бъде дефинирано тук www.www in адрес и ELIFOSI. Може да дефинирате допълнителни mhx-и за други subdomaini. CNAME е canonical name, т.е. това е алиас на някакво име. В случая FTP е алиас на FTP-API-gov. Така, някакви въпроси по зон файла? Да. Добър човече. Къде го видяме? Няма. Това нещо го има в... когато файлът е генериран директно от binder, и е в текстов формат и се взима от slave, това го има на slave сървъра, т.е. мастера като се насипва, байнете не е на това файл. Origin е зоната, защото в един файл може да бъде в един дъп на една зона, може да имаш multiple subdomains. Като ти ги разделя и ти казва, това ми е примерно в dbg. Все това долу че origin, mail.dbg за mail хостовете, после долу че origin sub1.dbg, там са на sub2.dbg, sub3.dbg и така нататък.
и те са разделени просто така. Важното нещо за Origin е, че дефинира реално за всеки Origin може да се дефинират отделно TTL. Друго важно нещо е, че за всеки един от тези рекорди е добре и така, може да дефинирате TTL. Сега, само да не ви объркам. Имате хоста, TTL и in типа и след това записа. Сега, това тук се нарича хост, а това тук се нарича data. Value. Вие тук имате хоста, за който става въпрос, а това тук е value-то на зон парка. Добре, някакви въпросчета? Добре, домашното за това нещо е всеки един от вас да си пусне bind на Grizzly, съвобните на Grizzly, да си сърте соса, Grizzly е най-машина, на която се направите акаунт. Казвам отново за забравилите. Така, къде беше това? Ето и тук е така. Отивате на netc-clan.hx, Grizzly auto. Добре, може да се ломите и по гест, няма значение. Така, Grizzly auto. Логвате се. Не си какво те на 25 работи, просто преди беше за един друг рутер. Правите се акаунт, дърпате си байнда, разархивирате, билдвате и след това тестите. От това, което ви разказах днес, конфигурирате си байнда. Тя да имате една зона. Може да, нека да бъде за някакъв домен, който вие сте си измислили, няма никакво значение. Тъй като ще бъдат повече неймсървъри на тази машина, моля всеки да си настрои байнда на друг порт. Съответно, като си пуснете байнда, пускате netstat lnp и гледате за named, гледате на кои портове вече има да бъдеш named. И плюс едно, плюс две, не? Следващия порт и сте вие. Трябва да изберете портове над 1024, да е просто причина, че няма да имате право да пуснете този bind с, на порт под 1024, освен ако го пуснете SUD. Но тъй като не искам да го пускате SUD, искам той да бъде инсталиран в вашия юзър, в нагризи ли някъде. Като приключите с това нещо, ми пращате едно мейлче, на което пише вашия факултетен номер в subject-а, bind в subject-а и вътре в контента на мейла директорията, в която аз трябва да проверя и резултата, как вие сте проверили, че това нещо работи и вашата зона работи. Това ме много любопитно да го видим. Окей? Не е ултра сложно домашното. Една точка за всеки, който го направи. Не е задължително домашното, който иска да го прави. Няма на никой да му се разсърда, че не е направил домашното. Те си за вас. Добре. Следващия път си говорим за чарут, защото искам да ви покажа, т.е. ще ви обясня за чарута на байнда. Пък... Така, тук имаме директорика, да, ето data. Фак, не така. Добре, не тук. Тук нямам изобщо нейки. Да, добре. Като подадете тирете, да, дадете някоя директория. Това, което трябва да имате в тази директория, е много важно. Трябва да имате копия на структурата на основната директория на следващата. Но не тя цялата директория. Тя е ETC, защото вътре се очакваме в ETC нейните да имате нейки конфа. Трябва ви валок, защото там логвате. Защото там е дейта, т.е. дейта дира. Направо да разглеждаме конфига, като го обяснявам това нещо. Cnint.conf, за да стане по-лесно. Значи, тя да имате тази директория, която е директория описана. Тя да имате в чарво, което означава, че ако имате тирете va.named.data. И нека това да гледаме направо в едно фарче. Ако чарут директорията ви е var named data, то в тази директория трябва да заимате следните директорики. etc. Трябва да заимате var, в която да имате също named. Тази втората ви трябва заради, ето е тази част тук. И всеки един друг файл, който имате дефиниран надолу, който е в различна директория, вие трябва да може да го имате
е тук е така. Тоест, ако имате някаква друга директорика, някъде тук по пътя дефинирана, вие трябва и нея да имате тук вътре. Важните неща. Тук трябва да имате и една друга директорика, dev, в която да имате dev new файла, dev random, dev random и тук това е май, което ви трябва, за да може да стартирате new dev random, ви трябва за да може за да може да си отвори файл дискрипторите директно тук вътре в този чудо. Random new random, за да може да, да генерира random стрим на байна, за да може да си random попри, когато прави реквести и когато прави респонси. Това е в общо линия, което ви трябва. И съответно във var name се слагат всички файлове, и което се получава var name data, var name. Там се годинат файловете. Когато направите един такъв чарут, най-готино е да направите този чарут да не бъде в VarName, а VarName трябва да е SimLink там, където е чарут. За да не се губите постоянно къде беше това нещо. Така. Ами, това е. Следващия път DHCP, чарутинг и контролни групи почваме да се говорим.